Сигналът за първата катастрофа е подаден малко след 8 часа, съобщават от полицията в Видин. Изяснено е, че при движение по мокрия асфалт фирмения бус, пълен с работници, напуснал пътното платно и се преобърнал в канавка. Шофьорът и шестимата пътници са транспортирани в болницата във Видин с различни наранявания, но без опасност за живота. Ох, но ми дойдоха друг бус, колеги. Много помогнаха. Много съм им благодарен. Отдавна не е валяло и пътя е така. Мазен. Боли, ама и въвреците във вод. Що вижте, кога ренирах. Кръв. Часове след този пътен инцидент, тир се удари в джип на излизане от Димово. В джипът пътували баща и двете му деца. Едното от тях е ранено и е на лечение в Центъра за спешна медицинска помощ във Видин. И при двата инцидента, за щастие, няма загинали.